Лист за една гора. Емилиан Станев, глава 27. Сивият вълк не беше забравил нищо от това, което се случи през зимата в гората над кантона. И колче минаше край тия места и избягваше камената постройка до шосето. Всеки досек с хората го караше да отива далеч на изток, в дивите пущинаци на котловината, дето бе прекарал зимата. Там се отдаваше на зайчи лов, не по-зле от хрътка. Ако не можеше да хване зайка в леглото, той го гонеше като палаш, докато го стигне. За пръв път своя живот не потърси глутница и прекара зимата съвършено самотен. Навлизаше в седмата си година и сега бе в пълната си сила. На разбе достигнал височината на муле, вратът му бе дебел като човешко бедро, мощните му гърди бяха широки и мускулисти, а пъркавият му загладен гръб изглеждаше малко прегърбен. Никоя глутница не би се решила да приеме такъв силен вълк, свикнал да живее самотно, защото в случай на глад той не би се поколебал да разкъса и изяде другарите си. Овчарите наричат такива вълци единаци. Сивият планинец бе станал смел и опасен единак. Ако беше обикновен полски вълк, сигурно би слязал из полето и там би нападнал посред бял ден и хора и добитък. Но той беше роден и израснал в планината. Умението му да лови дивеч му осигуряваше почти винаги храна. Щом снегът се стопи, сеешкият лов стана труден. Вълкът напусна котловината и започна набези към солените извори. Буйният растеж на рогата у елените и у сърните и пролетната паша караха дивеча да посещава често тая местност. Вълкът лягаше на някоя пътека и търпеливо очакваше своята жертва, притаен зад някой пън или паднало дърво. Мъчно беше да хвана елен, защото по това време от годината тия животни бяха изварено предпазливи, но за това пък сърните се ловяха по-лесно. Той ги пречакваше сутрин на водопой, когато се придвижваха към водата и ги нападаше в най-удобния миг. Не всякога успяваше да хване някой, но това не го отчаиваше. Когато беше много гладен, слизаше към широката ръка и се хранеше с жаби, мърша или ловеше мишки, не по-зле от въглищарката. Веднъж той срещна ловно куче, кой знае как попаднало в тия места, и го разкъса с ярост и злоба. Друг път нападна една дива свиня, която водеше със себе си 5 малки шарени прасенца. Но на отчаяните грохтения на женската си притече старият глиган. Въсю и сивия вълк трябваше позорно да бяга от страшните глиги на свирепото дебелокожо. Обаче малките прасенца силно го изкушаваха и той следваше свинята отдалеч с надежда, че все ще му се даде случай да грабне някой от децата й. Свинята отиде към минната долина и вълкът я остави на мира. Гласовете на бригадирите и тракането на сечивата го накараха да се върне. Когато Янко откри следите му край солените извори, сиви вълк беше си избрал ново леговище. То се намираше в същите скали близо до тихата долина, която беше се крила глутницата. Там прекарваше деня, а при вечер тръгваше на лов. Той откри присъствието на Янко много дни преди Янко да забележи следите му и дори бе успял да го види. Тая среща го направи още по-предпазлив. Цяла седмица не се реши да дойде насам, а когато отново се появи, тудък си откри капана, заложен неумело на една пътека. Вълкът клекна на страна и на остри уши. Миризмата на желязото се смесваше с миризмата на Янко. Той драсна няколко пъти с задните си крака по земята, нахвърли върху клюсата шума и пръст и се удалечи от опасното място, решил вече да не минава по тая пътека. Но след няколко дни пак се натъкна на капана, заложен другаде, твърде далеч от предишното място. Капана лежеше заек, убит от силните пружини. Вълкът го видя отдалеч, дълго време обдушва въздуха, после бавно започна да се приближава, като държеше голямата си глава наведена и слагаше предпазливо краката си по земята. След дълги колебания легна по корем и пропълзя до убитото животно. Захапа заека и го потегли. Веригата, с която беше привързан капанът, изрънча. Вълкът отскочи като опарен. Когато се убеди, че не го заплашва никаква опасност, той изяде заека. От тогава колюсата не го плашеше тъй много. Тя се местеше постоянно из гората, заложен по пътеките. Янко упорствуваше.
Той намери в библиотеката при лесничейството някаква прашна книжка, в която се даваха препоръки как да се хващат птици и животни с капани. Внимателно я прочете. Следвайки съветите и напътствията от книжката, Янко започна да залага клюсата по-добре, като предварително издълбаваше в земята гнездо и покриваше капана с пръсти шума, а върху него изливаше някаква миризлива течност. Но от това не излезе нищо. Силната миризма се носеше далече из гората и сивия вълк още през първата нощ откри капана. Той обиколи мястото, пак драсна по обичая си две дълги риски с задните си крака и отмина. Янко беше принуден да прибере капана в корубата на едно дърво. Земята засъхваше и вълчите следи вече не личаха.